Здравейте! Най-обичам с усмивка да ме посрещат. Здравей! Предполагам, вие сте господин Хюсеин Ходжа. Вие ли сте? Не. Значи греша. Търся Хюсеин Ходжа. За? На него ще му кажа. Не знам аз. Бихте ли го извикали? Не е тук. Кога ще се появи? Към септември нещо, но... кога ще се появи, знаете ли? Това е той! Какво се правиш на маймуна, бе? Оказа се, че вие сте Хюсеин Ходжа. Не съм, брат ми. Точно ти си! Брат ми е. Не е верно! Точно ти си! Точно ти си, аз се знам! И ти знаеш коя съм! Не знам нищо. Много добре знаеш коя съм! Нищо не знам. Точно ти си! Защо се правите на човек, който всъщност не сте? Не е верно! Това е той! А вашето име как е? Мехмет. Мехмет. Мехмет се друг път. И твърдите, че сте брат на Хюсеин. Господине, как е името на този мъж? Питате му как се казва на тоя. Питате него, ти питате него. Така ли? Така ли? Вие не можеш да кажете кой е той? Ти като знаеш, от... Така ли? Защо лъжеш тогава? Не лъжа. Защо лъжеш? Казах ти, питайте него. Кой си ти, бе? Не би шуми, бе. Кой си ти, бе? Вечно сам ти дължен на тебе. Така ли? На мен не си дължен. На мен? Кой си ти? Кажи кой си. Обяснете ми за какво става въпрос. Кажи кой си, защото ти си Хюсеин Ходжа. И лъжеш. Успокойте се, госпожо Местанска. Познавате ли тази дама? Не съм я виждал. Ценка Местанска се казва. Така ли? Не си ме виждал. Ма не знам за какво става. Тя малко е дегизирана. Може би затова не я познавате. Така обърнете тук. Ли ме? А? Не те познаваш. Така не ме познаваш. Не те познавам. Мразник! Да, лъжец, убиец! Ма за какво бе? Кой съм убил бе? Ти нещо добре ли си бе жена? Госпожа Местанска твърди, че вие сте собственик на куче голяма порода, ето Алабай, ето ги къде. Което е вързано. Човека си го продаде Хюсеин. Така ли? Да. Ти не си Хюсеин. Не съм Хюсеин. И кучето на Хюсеин на 28 юли миналата година е захапало смъртоносно нейното куче. Добре, човека вика Хюсеин, па нейните кучета къде са били? Нейните кучета какво са търсили по пътя? А вие от кого имате тази информация? Не, жена, това е моя майка. Не ми се прави майка. Много... Здравейте. Кой е този господин? Как се казва? Мехмет съм, той вика Хюсеин. Мехмет. Мехмет Ходжа. Нека тя да каже кой си. Хюсеин отиде към септември. Посоли пъти да ти казвам. Не беше хубаво да подсказвате. Защо? За някакво куче, бе. Кажете как се казва този човек. Какво става? Първо кажете как се казва. Мехмет се казва. Кажете и за какво става дума. Госпожа, предполагам, вие сте вярваща жена. Да, не бихте излагали, нали така? Не бих, да. Колко години е разликата с брат ви? 2 години сигурно. Мехмет, по-голям или по-малък от вас? По-голям е. Мехмет. Мехмет е по-голям. Хюсеин или Мехмет? Айде да разберем кой е. Хюсеин или Мехмет? Мехмет. Така. Вие какво знаете за инцидента от 28 юли миналата година? Кучето тук натам по това и... Кой човек? И Мехмет и нейните две кучета са напали. Мехмет. Или Хюсеин. Или Хюсеин. Мехмет. Аз съм Мехмет. Разкарвала се кучето там. Вие сте разкарвали кучето тогава. Мехмет разкарвал кучето. Значи Мехмет разкарвал кучето. Ето бе, има ли лошо това, че си е разкарвал човека кучето? Ама Хюсеин или Мехмет сега? Но вие говорите в трето лице. Мехмет, човека и така нататък. Нали вие се представяте за Мехмет? Мехмет разхождал кучето. Значи вие сте го разхождали. Ама аз съм Мехмет, не съм Хюсеин. Ама ви казахте Мехмет разхожда кучето. Да. Тоест Мехмет е друг човек. Това е, прави се на... Да, Хюсеин кучето е било на пътя. Твоите какво са правили кучето на пътя? Какво прави на Хюсеин тогава или вашето куче? Хюсеин, как е разхождал кучето си? Било ли е на повод, имало ли е наморник? На повод е било кучето и се нините са на пътя. То се дърпа, като видяло нините на пътя. Това не е верно. Има 6 свидетели, които ще кажат, това куче не е на повод. Било по пътя. Защо вашето куче? Защо твоето куче не излезнало на пътя? Неверно. На пътя е излезнало. Не е мулата. В двора на вилата. Така ли? Вие бяхте ли там? Кога имате информация? Има свидетели. Има свидетели, които са видели. Има свидетели. Има свидетели, които са видели вашето куче. Госпожа, вие каква сте на Хюсеин? Аз съм майка. Майката на Хюсеин? На Хюсеин съм аз, да.
Обаче и твърдите, госпожа, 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 бихте ли ми казали, Хюсеин тук присъства ли? Ето това е човека с кучето. Хюсеин тук присъства ли на този разговор? Не. Къде се разкарва кучето на него? Къде се разкарва и кой кучето по колелото? Ей, това момче снимайте. Не, въобще си пазили вашето куче. Това е човека, който... Вие защо не... Вие, госпожо Местанска, от кого разбрахте името на човека, собственика на кучето, което захапа смъртоносно вашето куче? Да. Аз го знаех, той разхождаше и преди. Мисълта ми, вие лично ли го познавахте или само визуално? Лично го познавам. Да. Така. Заявявате ли с категоричност, че именно това е човека, чието куче е захапало вашето куче? Да, заявявам категорично. Да. А как разбрахте неговото име? Неговото име го разбрах още преди това от хората, които ми казаха, че е опасно неговото куче и той го носеше абсолютно без повод и без наморник. Наморник нямаше, ма имаше повод. Не, е, да не имаше повод. Къде се... Защо тогава? Защо тогава, скъпи мои, ви казахте, пазете си другото куче. Аз откъде знам, че твоите кучета са по асфалта? Откъде да знам аз? Моето куче е на повод. Кажете ми, вие с госпожа Местанска видяхте ли се на 28 юли миналата година? Човека е ходил там да й каже какво е станало. Какво е станало, тук е две патрулки, полиция. Вие с нея разговаряли ли сте? Не. До днес? Никога. Тази жена не я познавам. Никога не съм я виждал. Той каза, пазете си другото куче, защото ще стане същото. Ако кучето беше на повод, този човек нямаше да каже тези думи. Кучето пазете повод, си кучето. Не е верно. Вие лъжете. Защо когато е на повод кучето? Собственикът на кучето, убиец, безучастно ли наблюдаваше случилото се? Абсолютно безучастно. И ако беше... Сега, ако беше на повод, той нямаше да каже... Хванете се другото куче да не стане същото. Защо ще го казва? Защо? Ако беше на повод. И те двамата лъжат в момента. Твоето куче. Вярно ли, че имало други инциденти с вашето куче? В същия ден, по твърдение на госпожа Местанска, има обаждане на спешния номер 112 за друг инцидент със същото куче. Да отбрани кучето, кучето още на место чело да бъде мъртво. Той е отбранил кучето и кучето беше на... Кой той? Кой той? Не дейте, лъжете. Към кого посочихте? Госпожа. Към кого посочихте? Не съм посочила към... Напротив, посочихте. Не, аз си ръкомахам така, обаче тя лъже. Кучето беше на повод. Кучето беше на повод, нините не бяха на повод. Нините си пишеха. Кой е разхождал кучето убиец? Кой? Хюсеин. Хюсеин тук ли е сега? Не. Хюсеин, как ще попаднете в съда и ще се умотате в лъжите си? Как ще попаднете в съда? Кажете ми, имате ли визуална прилика с брат ви? Не. Брат ви, абсурд. Не с моя брат, аз брат нямам. С брат ви, това е учтивата форма за вашия брат. Да, и какво сега не е имал? Приличате ли си визуално? Не. Как не? Той как изглежда? Е, как изглежда? Как изглежда? Мъжки. Мъжки? Това какво значи? Че не е женски? Човек, като човек изглежда. Е, ясно, че след като е брат... Не изглежда като жена, поне така се надявам. Но нисък ли е, висок ли е, слаб ли е, пълен ли е? Как изглежда? Пълен е. Прилича ли на вас? Възможно ли да се е объркала? Как ще отговаряш за лъжа свидетелство? Просто ти е бедна фантазията. Ти си този! Ти си този, който лъжеш и никога нямаше да ми кажеш, дръжте си другото куче, защото ще стане същото. Защо не си дръпна повода? Защо не си дръпна повода и до кучето да бъде до теб? Защо? Повода, като е видал твоите кучета на асфалта, кучето се дърпа и човека го изпуска. Така, вие там ли сте били? Човека ми разказва същото. Да. Но вие как говорите човека, сякаш този човек е някой непознат? Хюсеин. Еми, наречете го по име. Хюсеин, брат ми. Това не е ли най-логичното, най-нормалното? Това магазин легален ли искам да знам? Има ли документи това магазин? Има там собственици, не сме работници, има собственици. Аха, добре, ще видиме. Какво подозирате, госпожо Местанска? Че ли е легален магазина? Има вярно изглежда леко криминално. Дори няма и табела, че има магазин. Няма. Няма табела. Има документи.
Какво се случи с кучето, убиец? Значи имате ферма за алабай. Ферма ли имате? Нямам ферма. А какво имате? Що отглеждате тогава алабай? Я имам си две. Защо отглеждате? Това не е алабай. А какво е? Мине е това. Няма значение. Това е кучето, което евентуално е убило моето, ако не лъжете. Това е турски кангал, не е така, алабай. Добре, е турски, няма значение. И австралийски, да е. Елате тук, защо се криете? Защо се криете? Ела тук, бе! Ела тук, бе! Ела тук, бе! Мръсно, защо да ключа? Да стоиш там! Успокойте се, госпожо Местанска. Мръсно, уби ми кучето! Уби моя живот! Уби го! И нямаше никакъв повод! И лъже! И лъже! И лъже! Сега ще го съди за лъжа свидетелство! Уби ме, разкъса ми живота! Уби ме! Уби ме! Уби ме! Уби ме! Уби ме, това губено! Успокойте се, моля ви. Ще си платиш! Ще си платиш! Прости го! Лъже! Лъже, че не е той! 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 Да пухнеш, както причини на мен мъка! Госпожо Местанска, тук е мястото, на което се е случила трагедията. За първ път ти толкова силно мога да кажа, колко съм ти обичала, Дона. Дона, обичам те. Дона, обичам те, мама. Ако се сегатам, те обичаш много тук да лежи. Прождавайте, местни ли сте тук? Мога ли да ви покажа снимка на един човек и да ми кажете дали го познавате? Този човек, вижте. Ага. Хюсин, да. Тук е местен, да. Как се казва? Хюсин. Хюсин. Да, бе. Хюсин Ходжа. Вие също сте местен, нали? Познавате го. Хюсин Ходжа. Да. А кога го познавате, този човек? Благодаря ви. Да, той е. Знаех си, че в селската кръчма ще намерим отговора на въпроса, който ни вълнува.